само одат, имаме се спонзорство. Той е да там ручава некако. От там, тук има свобода. Пуша се пари за них. Ама и нема. Дога ще не дойдат. Не, нямаше да дойдат. Дога ще не дойдат. Знаеш ли, русоците са фактури, хайде, они са свободили някакви давачки преко уилка. Оти за спорт фирма с по-мали приходи. Они са освободени от някакви тия приватните си. Да, това е през ДДВ-то, представете ми. Това е сега тук. Само трябва някой да работи. Почне. Не, сега ти е руда. Сердик го знаеш. Там. Там къде Аспан се беше. Зад майором. Знам го на днес. Он ми базилак. Или се говорим, но не навида да се кува нещо. Може да си там да идете преко него. И да знаете колко, кои са бяха бацали, идея. Ние Гоши и Русок ни дава в този рударски окса. Ние Гоши, ние тепам я ни дава Русок. Кога се не случи? Айде там! Така сега изглежда. Браво! Браво, Митка! Браво, Митка! Браво, Митка! Treba nekoj da napravi, da nekoj i da втора лига бият в Титоград, бият на Тепа. Onda бият в Печ, като Даниловград. Даниловград. Печ. Даниловград имаше Даниловград. После Печ. Оу! Браво, дечки! Второ два ми беше човек. Това беше Кичо. Избеги им, они хванат дресов и разчинят дресов. Бяха се дресов. Беги им. Вие имате смъртите си, мислите си. Не ме се къде. Нищо. Това се бе цела екип. 7 души игра. Ръко ми Рамбо Сочи по-мощно, 12 души, 13 души. Той сега и маленки, не тегнеш. Марга какво беше? Марга беше Много одръс чуми. Райковска програма, вместо суп, малъче души. Медей возиш. Ще го беше клет. Соня. И Биляна се нещо мачеш. Два на стол, които работят. Два на стол се дава. Фирмите. От фирмите 2 на стол, това ще 60 работят. От регистрациите имаш. За регистрация такова не имаш. И на Лебо имаше едно време. И на Лебо имаше. 2-3 дни имаше да дирала. Иска да кажа, да Да, ще кажа на това нещо. Само алкалицки беше само това. Ама пак като нас не даваше пари. Там, да, беше си имаше пари. За зелените. Зелените.
Шполски беше много. Najviše opasno, znaš ko? Da se razjedат, a oni se sobiraju. Браво! Въртимо, бе! Тamo na другия метал. Журо один има нещо паражуро. Има. Не, шума. Има нещо да реши. Гащите. Това си било обично всеки. Пазари се. Не, че беше Порша. Беше добър гол. Добър гол, но беше добър. А сам. Там беше Сал. Бурки. Сал. Не друг. Жилев. Тега. Ще повече. Смуткович. Ай, смут. Повиграш беше. Националност, а никога ще не е имало националност. Мисля да се смисъл. След да би добър захотно место. Шефки милион да ви добро работа. Шефки Америка била малиш. Иначе гол. Сега видим просто дали игра с чип. Не. Четал. Беше изчетал. Интересно, а? Добар фудбал. Аресувам. Нашите ме аресува многу, ама мислам ти тия екипата слаби се на гости многу. Руди, кај што ги гледам по играта, А? за дома не знам кај са, ама И дома са така. Тие бях Халково и не сам ги гледал на домашен терен, ама Шепка по футбол беше. Ja? Кой не шат? Арифис. Он е социално. Да. Помниш по-младите ви. То само тепаше да видиш. Он си кара. Айде бе. Дя складо идех и Джемо бе, не Имаше, по-ресо, Джемо. или би бях хестрен. Виж, по-покварен не сам го виждал аз. Точно. Разсипам. Ама лисица. Ама лисица. Джемо беше добър, Джемо. Лисица. А? По-смирен, характер по-друг. Това О, беше. те пача мали шуду шумане гърла. А гон Жикове. Жикове. Че го пресещи, че го потира. Мирай жито го, мирай. Оно лед за бриганите щит. Мали шуду как да направи разстава. Само поди истока, Викторе! Стан го даде. Ката ми има щит. Буа, Фелери! Чудево гор. Пробва е да го вика. Ще го видя. Познаваш го. слушна се дуртува бе, брачет. Вика, дуртува се слушна, мале. Савика може да би искаш много, ама кеше е са. А я знаеш, че кой... Чудивам, кога ще да го физуля. Това ще цялата ги Рони качили от тия по-решните. Да. Що са... Миланко и в... Миленко изкува. Как ще се издава за вас, а? Ще бие тия не само и... От са они пешки, не знам бали. Пешки. Играли са Спартанова. Да. Камера там. Кафечистки. Кафечистки. Ама той е кафечистки на Марковски ми род. Фауле. Нещо са роди. Осик, ходил съм на погреба. Стоя съм
Да, качи го, море, топка. Они са братче, стояли и Само не е. Ивка! Ние 19 година. Ти е било тук. Никъде да, ние само. Тук си имали войници. Каца. Один са приятелски. Браво, майсторе! Браво, майсторе! Главата! Браво, дечки! Мале. Браво, момци! Браво, Шонтески, браво! Добър гол! Башамо това гледа и он. Браво, браво! Он от корни даваше. Постапките на татко му Шонтевски, како во времето на татко му вакви голови даваше. Браво, Шонтевски! Ти знаеш дека се отдели, къде е пръчка, на реката. После се префърли горе на тия юруков. Да, на Джерински. Герински. Съм бил за това, слава Юруко, сега на кой ден на Юруко. Отсей! На Беровски. Се убира съдбата, че останала. Сирни бе, суди бе, гол. Дай бе, допнес. Не. Гол се дава и не сега свири. Вот е гол даден. Футболата, видей боти гол. Убаво се такова, гледайте колко е убава са второто. Второто. Аз съм първо отделение. 3-1, да? Правеше и игралище това. Камънчетата фърли, някак деца. В школата. Ай, Мариане! Това беше земя. А? Земя. Земя. Песок. Само тига го напълно. Лочки имат на двете. Седи лочка там, тука лочки, там горе. Не, по-рано. Трябваше да запълни. Беше, като знаеше, това беше 500 милиона да направи то. От звездата. Браво! Браво, Шонтевски повторно! Браво, дечки! Добро е! Браво, дечки! Ай, петарда. За 10 минути 3 гола падна. Замисли. Браво, дечки. Отгоре и чепачка после! Абе ти знаеш, да не вземам Готен, Еклет се Русинова, Владимиров, Готен, тия бяха чисти. Чифликова. Чифлик имаше Русин не играл с Малиш, така. Марусът Бодиран. Не се так личи с Малиш. Кой? Русин. Беше бил се гош по-високо. Готен и Малиш Само игра. Малаш и Готен си играли. Аз одех... Готен беше само на полусезона. Багата, да. Бягат и го. Чавката беше там. Така, Леси не е ли играл? Вижте, Кой? Чавдара, Леси. Леси, да, Чавдара играл. това не е едната му. Дара беше гомнен бе. Амазора Меси, Се, да. зелници. Боби беше му И резерва. носи по багажник, nisam vidio багажник фактура зелници. Така че зелники, нека на ливада там и да стане да е. Толкова бях.
Ako isto 30 koraka. Квалификациите с Банска. Дебил има кафенетия на Шабанов. Ага, ще го има. И kad smo pita pa govorio, i sad tam signal gore više zadobiti jaka, no sponzori i година отлутили гумите пробуши. Кои са били футболерите бе? А? Кои са били футболерите бе? Те бяха 5 лет, русици родих това. Руси футбол. Е, сега човек като иде, ще дойде, приjavi се полицията, разговори се. Отнема следствията близо излъжа, даде на гледа страна. Само те да натискаме машина, не го Данъка е много бяха. Виж къде го бъде го нека съм на майчо ми на теб не. Ой, ай, мама, ти не. I posle jedan moment. Сега съм отидал през джабитите с джипова. Слава Библи. Слава. С кой си ги наричат гошките? С кой си ги наричат? Сега така спира 6 години. Футболери имаше. А? Футболери имаше от такова. Да, Мацола. А, Мацо. Тия бяха. Мунти и он е 46. Не, он е 46. Сега гледа. Чапаев и те е 46. 46 Чапаев. Он беше добър футболер. Не може да се заплати се теория, там баща учи. Може да ви гимназия. Колен терен, тук в който. Това се префърлих. Гимназията в Колен терен. Тук е паралелка зала. Редовно завършим на турски, може да си Футболерите после запаси там. Абе, та беше аз Ивка да после Абе, аз си в събранието беше. събрание си беше. Пракса, школа се С голиш ли беше ти? С голиш. Ще старата съм аз. С голиш. И Романи беше това такова. Абе, аз нали, с най-висшата мани като би. Как си рече, баща ми го си рече. Точно. Знаем с Ребека и Голича. Оне беше беше Роман. Роман имаше приват на Aj, Marijačo! Браво, дечки! Браво, мале! Долу, малеш! Кажи ти бъдете най-яки. Най-яки мали. Нека трепка коя да от тук. Абе, толкова sada вали никъде. Що? 5 да вали сега, те са проблем. Сега давай. Сами са най-вече. Ами заминаваш и така първо. Стvarno е така. Bravo, Marijačo! Тук малеш беше поясен. Не трябваше да се значи гол, не трябваше да се значи. Пенало. Браво, дечки! Бяхме заедно така. С Коченчан. Мале вика малеш че е първ. Ето. Не работят децата. Само почели на освободителите да си голем брат. Градище има. Иван се Да сме организирани ние за втори. Във втора лига да изпадне, па да гледа пион. Traži burakata, Marijačo! Чили го. Će ti fregna! И навърно с втора лига. Чили го. Я со голо никак не може да се дигра, не утакмица на край не е изиграл, съм го много гледал пати со гол. Ajde, Marija! Това утакмица не е изиграл. Какво е дек? Всеки. А? Ам Дълчев, че го тепеше. Обърна резултата. Два месеца работил, он ще в август работи. Ще в август. Това ти
отиде малко парички, баре, еди деца че живеят бе Абе тук. има парички, има. Ебе, тебе ти дава на децата нещо. Не, на това трябва друга организация иска. Через школата, ще води край на Беро школата. Ето чуваме, това ще води. Каза ми, не мисля, E batti Suneta! Сега тие деца то взимаем пари на И може 20 минути, аз мисля. 15 има сигурно, а и 20. Браво, дечки. 5 дена, така ли? Куфон, Така, не се. 5 дена. не брате, колко така за мен маленки гол от футбол. Това е и аз съм координатор на тази школа. Леон, они си взима. А не може това, че отговаря. Ама че откара, велики е стъпът. Взима, взима. Хайде! Ajde, sin. Супер! И това може да се спречи това си вода. Добре, добре. Bravo, Ipka, bravo, Ipka. Беро пичо, hoće im kad tamo sleze. Revaž. Тук може имаше 2010 и тук бе поделили пешовци на тази имаше как. Аз го питам колко и как. Не знам, не бе ни 100. Мале! Ни 100 не на как. Трябва да имаш капитал да покриеш някакви дупки. Как? Сега ще ти кажа, камуш да нема общ. Я се гледам на тази. Ще беше последно наша. На това кача му води. Пише, аз тук по-чакай. Доктор така, теки му ще бил. Трябва да има по-дениски за малко вода. Отпечаташ, още това не стои напад. Тук това не е потия брой. Това е карта ти, да, тук, това. Без... Дайте една минута, ако почне да пъти. Това е карта. Тук е това трябва парите да отчет. Gdje ti odseća jajcata? Моля, моля. Дете видите, декето е вече искам на тия очи. Изключено от Аз искам я да има отворено. Аз съм викал я на тия деца. Не смееш освен дете, друг да пушиш без пак. Аз съм бил, пари взима, това голема тези, голема такова, бута се с силно. Това е друго, аз за тук е друго. Не смее да промаши. Първо трябва председател, защото
on da se plati za primjer. Ovo ako uzimamo dodatak, za primjer treba da... Ja sam ovo rusko vreme za privatne šume. Znači, će treba da bude ne može da se pregreje. Neki penzije, privatne šume. To će se zagreje rano. Što smanjile vreme. A to ide... Da bude Packati cigara da mi gole i ono se čini. Hvala, Viče, tvoje! Bez ne može da ne je uključena i lokalna put, za da to je put na proviš. To je najviše belo. Ne može ovo je sedmi. Браво, майсторе! На Говно или на Джурасик? Kako da je festival bio? Претилени. Nego odbornik. Говор. Салдо е бървия. Ма едва да Ke nas. Razgledaš to što se ovo majstor kod bezemare. A majstor go kod toga, a bez žiga nije da Boleh Jose. Dukal ima jedan Şunteyle nasıl oldu? Şunteyle nasıl oldu? Аз съм жал да веса то да види. Кар иска. Yani şunteyle nasıl bir kovaç koymuş. Ha? Şey ödek mi biraz da tarafta fark mı? Kako? Лигата си е слаба. Много организация. Много котизация съм да се вие. Да не може да се смесва. Скъпо е футбол. По-5 години се да. А? И по-5 години си. Да спатиш да играш. Говориш от картите да ходиш да играш. Кой плаша? Почва изволи плаша. Кой? Служите. Да. Тук няма нищо. От котизацията ще се... Айде, Ацка! Първо, Ама много пари. паразучоци, хора. Това са пари по кнутила. Тук не сигурно ли сега тази? Делегацията. Еро за мен, еро. Мисля, че туриците Четвърти контролер. вече се... Татич. Той съм телево поне. Не, еро. Гол дал. Ай, Каца! Колко има време? Знаете, добре, голяма мацка се сестърче.
Gdje je? A evo. Sad dva tu od crnka, znači Treba, ima miče tog nasla. Ti trčat da izađeš? do utri da trčat ne biju. Šta će jako Ipka? Неград, промашите цар гор. Nije vreme se sprema. Ti znaš se, od tuka noći za pogleda valdo. Autobus, svoj auto, papir na stav. On tamo neko stoji, da stoči u lijepu volandom. Varaš ako dale. Giška, osta, Giška. Gdje ga si Igor će staviti? Дека ти? Јас од почетокот, дека се бегеш? Јас се подобре себе. Сака, ти ке се окажува од зимот ке се снима. Ајде, чао. Тоа ме редува, кога те гол да не. Теže посилно бе. Браво! Stvarno jako da te. Gledajte, gdje je? Легинарски. Kojište. Интел. Kapitan še. А, сега A? Още 2 гола до края, брат. Ajde, dečki, možete vi je. Още 2 гола.
Ajde da si bega na taj kušak. Generaciji na regiji po vodi sliki. Da li se da ti je koji čuo sa kivac. Дали невремето пропасва. Тия големи. Всеки голем бе. Браво, браво, браво. Tomu lehko zima. Ela se libera. Parovi se. Dođe on tipovao to, a nikad neće da tipovao. Nema faul. Nema će faul. A sudija! Sudijete, ne ti odseća kuro! Sudija da ne ti odseća kuro! Dosta je sad pet. Samo Браво. a sad ti trebaš. Dobri sudija!
Ovdje imaš doktor. Поръчал не работи, или? Това си поръчал не работи. Не време. Дойде. Да, и водили кога да. Сами стон си. Тук ли? Това е Берлина. Берлина се ли хора? Браво, Мик. Айде, рабалете, шести, айде! Айде, шести! Абе, давай си гол, бе ти. Ама мисля ти фаул беше. Не, свирия судиите. Ама не свирил на фал, свири. Вижте там. Абе дай си гол ти, а? Аз не го полиш. Не е свирил. Он не ги даде, го познай. Да свири. Не е свирил. Това го запише на свирка. Може да. Защо ще да е? Ева зъмце, имаше зъмце. Я позаник свирил. Не свирил. Това е чули отдавна. Ама да няма свирил тук, бе. Да се движат, няма да ме стигнем в потърчат. Нула, канче да запад. Да. Не го точи. Фаул sada. Фаул su delbi. А до надеси. И па на линията на 16. Вятър отдува. Едно питанче беше гол. На статист. Хайде бе, сири бе. Така. Браво, момци! Браво, Малеш! Браво, мам! Браво, дечки! Само по капка не пустава. Браво, Малеш! Вземи го там.
Абе на топење сајби там. Ба домаќин лъко е. Тежки. Е, това че е друг пролет.